Приготвяме нови авторски десерт. Не сайт. Взимаме от кофата. Това. Ще разбъркаме. Важно е качеството. Всичко трябва да е топа на топа. Колкото по-скъпа слободината, толкова по-хубав десерта. Разбърквате. Хубаво. Трябва да е еднородна хомогенна смес. Айавирана, уплътнена. Така. Ползвате задължително черни ръкавици, че с сини или такова няма да стане. Топ качеството. Ванилната дъска. Да има. Колкото по-скъпа ванилията, толкова по-хубава. И решението за професионалисти. Желатин. Имате. Много работиме с черна ръкавица, сменяме на всяко пъркане, защото ни са изискано заведение. Така, така, така. Добавяме специалната съставка желатин. Желатин. Да казва, че ние не работим с кръпиве желатин. Използваме най-скъпото. Най-скъпото. Продължаваме сега. За още техники и уроци, последните профили в YouTube, Instagram, Facebook. Абонирайте се. Има и много хубави цени за абонаменти, колко 100 лева за видео. Консултации предлагам всякакви. За скара, за десерти, за месо, салати, предястия. Всичко. Управително заведение, всички курсове провеждам. Издавам дипломи. Качество, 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 качество. Това е многото на сезона.